Вече 10 години нашия център за здраве в село Баня помага на хора с хронични проблеми. Стави, нервна система, стрес, депресия, сърдечни заболявания, дискови хернии, заболявания на опорно-двигателната система, посттравматични състояния, кожни заболявания и диабет. Наред с програмата New Start използваме и лечебните свойства на минералната вода. Всеки ден виждаме как хората възстановяват здравето и спокойствието си. Но преди няколко дни бурен вятър разкъса оранжерията и шатрите над басейна. Това застрашава възможността ни да продължим да помагаме. Нашата цел е да възстановим басейна и да заменим покритието на шатрата с по-здраво и трайно решение, което да издържа на атмосферните условия, но същевременно да носи уют и спокойствие на всеки наш гост. За да реализираме това, ни е нужна вашата финансова помощ. С около 8000 евро можем да обновим и модернизираме басейна и покритието с по-трайни материали. Вашето дарение ще ни позволи да продължим мисията си, да връщаме здравето и надеждата на хората чрез възстановителните програми New Start. Благодарим за вашата подкрепа!